Всеки ден ти срещаш различни хора. Понякога те имат труден, потискащ, объркан, еднообразен, непредвидим живот. Така е устроен света и ти не можеш да го промениш, но можеш да му придадеш смисъл. Можеш да помогнеш той да настигне приятелите си. Можеш да спреш автомобилите на уличното платно. Можеш да върнеш вярата в хората. Можеш да подкрепиш онези, които имат нужда. Можеш да подадеш ръка и на всемогъщия. Можеш да кажеш просто «Обичам те» на някого, за когото единственият смисъл в живота си ти. Можеш да се усмихнеш, защото твоят свят има смисъл. Ние не можем да променим света, но можем да му дадем най-доброто от себе си.